Джем сешън е среща, в която артисти се срещат, за да обменят опит помежду си чрез формата на импровизацията. Те могат да бъдат музиканти, актьори, танцори. Джем сешън е разделен в две части. Първата, това са репетициите, които се провеждат в 4 дена. И втората част, това е същинската част на джем сешъна или представлението, което е импровизация, в която освен участниците, музиканти, танцори и актьори са поканени и зрители, които да наблюдават това събитие. Импровизацията, това е средство, чрез което хората могат да общуват свободно. И идеята на импровизацията, това е именно да обмени своите знания и умения с други хора и побуждаване на вече познати и заучени форми и откриване на нови такива, за които човешкото съзнание или нашата мисловна дейност не би измислила така, както тялото ни би подсказало спрямо друго тяло, спрямо друга среда. Импровизацията много често служи и е позната форма за създаване на представление. Повечето съвременни хореографии изграждат представленията си именно на базата на импровизация. Тези форми не се подкрепят лесно в България, тъй като има малък наброй институции, които подкрепят непознат вид форма на изкуството в България и дори по-познат вид като съвременния театър или там. В случая аз кандидатствам в една организация, която е за дебютни проекти, която е позната на повечето хора, но лошото при нея е, че можеш да кандидатстваш веднъж като дебютен проект. По този начин артиста или групата от артисти, в която ние сме в случая, не могат да развиват постоянно една и съща дейност. Тоест, трябва винаги да се кандидатства с нещо ново и дебютно, което затруднява развитието на какъвто и да е вид изкуство. Дори за развитието на едно представление е недостатъчна една еднократна субсидия и това създава редица трудности един артист да се реализира в една сфера или да се създава нещо, някаква регулярна и постоянна практика, каквато в случая джем сешън трябва да бъде в България. Почти нищо не съществува в България, където можем да се срещнем. Срещаме се едни и същи хора на едни и същи места и обикновено това са неща, които са нещо като джем сешъни. Поредният шанс да се събера с хора, които се занимават с танц, с театър, с движение. Събитията се случват трудно, случват се не много често. Даже хората нямат абсолютно никаква представа за съществуването на такова изкуство. Вчера прочетах в списание HM за 50-те най-трудни професии в света. На 33-то място е професията на танцора и много ми харесва това, което бяха написали, защото е написано последния начин. Освен, че трябва да се потиш като идиот, за да си добър, от сутрин до вечер да тренираш и то в уникално лоши условия, като например да се въргаляш по пот, по земя, навън и така нататък. Ами на всичкото отгоре трябва да работиш на пълен работен ден, за да можеш да преживяваш по някакъв начин, което е абсолютно абсурдно. Джем сешън участвам, защото мога да се допусна емоционално по себе си. Този тип танц, който излиза в джем сешъна, към него критиката може да бъде съвсем различна. Тя може да бъде естествена ли съм, обикновена ли съм, истинска. Нещо, което мога да изразя в танца, това е себе си. Аз всъщност не мога нищо друго да изразя. Дори да се опитвам, това мога да изразя. Имам някаква надежда, че нещата могат да се променят. Всяко едно от тия събития, които в момента се случват, то просто е крачка към всичко останало. И лично за себе си мога да кажа, че аз ще търся някакво развитие навън. Имам надежди и надявам се да стане нещо в България, надявам се да мога да... Не за друго, ами истината е, че тук все още има пространство, на къде да се развиват нещата. Не мога да очакваш да отидеш в една Франция, където всичко вече е толкова напред, особено в тази сфера, и да очакваш да бъдеш добре прият. Аз, ако имам възможността да стъпя там, аз ще съм на много ниско ниво.
Макар че смятам, че имам някаква представа за какво става въпрос. Говорим за някакъв супер асоциативен концептуален театър, за съвсем други средства, за никаква бутафория на сцената, дори понякога сцената липсва, става въпрос за нестандартни пространства и така нататък. И като се направи нещо такова и то обикновено се приема като това своеволие, сега какви са тия. Те събития не искаме да кажем нищо. Опитваме се да се събираме, да се развиваме. Всъщност ние се забавляваме, ние танцуваме и се забавляваме и както господин Ниче е казал, изгубен е всеки ден, в който не е танцувано, в който поне малко не си танцувало. Бъдещето на съвременния танц в България е трудно да бъде прогнозирано. Може би липсата на колегиалност един към друг създава по-трудни условия за бъдещето на съвременния танц. Аз се опитвам чрез Jam Session именно да, освен запознанства, да създадем един вид колегиалност и разбиране не само към различните форми на изкуството, но и всяко изкуство да създаде търпимост и уважение към друга такава подобна на него форма. Thank you.